Добро утро! Вие сте с Хелти Морнинг. Благодаря, че и днес избрахте единствената здравна телевизия Код Хелт. Днес ще говорим за последствията на COVID-19 и информацията, която има до момента върху мозъка и върху нервната система. Вече за всички е ясно, че коронавирусът не атакува само сърцето и белия дроб, а и много други органи. За интересния разговор, който предстои в първата част на предаването, мой гост е професор доктор Красимир Генов, който е началник на клиниката по нервни болести във втора многопрофилна болница за активно лечение в София. Здравейте и добре дошли, да професор. Здравейте и добро утро. Каква информация има до момента? Каква е реакцията на имунната система върху нервната система на COVID-19? Както всички знаем, вече една година живеем в а, този период на а, пандемия, и всички учени и всички лекари бяхме, сме и продължаваме да сме изправени пред дилемата какво се случва след като бъдем контаминирани с този вирус. Все още всичко специално за нервната система е в сферата на проучванията. Много малко са научните публикации, които показват уврежданията на вируса върху нервната система, но това вече се знае не само белия дроб като първи орган, след него сърцето, на трето място се поразява и мозъка, и като цяло въобще централната нервна система, така и периферната нервна система. Попадането на вируса в мозъка става чрез обонятелните нерви. Знаем, че първите щамове на, ми, на вирус, болните, при първите щамове болните се оплакваха от а, загуба на вкус и на обоняние. Чрез обонятелните нерви а, вируса попада после в мозъка, после по Обвивката на невроните попада в нервните клетки и другия механизъм, който е чрез микроциркулацията, увреждат се ендотелните клетки и оттам дифузно се засяга целият мозък. По принцип, самото заболяване протича сега последните класификации и трябва да ви кажа, че от декември месец вече. Английската здравна организация даде и код на самото заболяване, както и така наречения пост синдром. Та можем да определим, че ковида бива остър, по-достър и в по-дострия стадия минава в така наречения пост-ковиден синдром, но има едно друго понятие – дълъг ковид, който самите симптоми продължават повече от 3 седмици, даже до един месец, които са изключително разнообразни. Болни се от, а, оплакват от обща отпадност, от много силно главоболие, перманентно покачане на температурата и сваляне, проблеми с томашно-чревния тракт, с горен и долен диспептичен м, синдром. И не на последно място са и психологическите проблеми, които се явяват, за които а, ще говорим. Ще и също говорим. и а, отключването и на някои психогенни м, неврози, шизофрени, такива психози и така нататък. Въобще и най-вече върху когницията. Вниманието, паметта, разсеяност, раздразнителност, емоционална инконтиненция и инсуфиценция. Въобще болните са изключително тревожни, правят така наречените панически атаки. Въобще много разнообразна симптоматика от страна на нервната система, което в началото не се проявяваше така и даже не бяхме наясно кои органи, но разбира се, освен и мозъка, както казах, като трети орган, не са пощадени и бъбриците, не са пощадени и черния дроб, и слезката, и панкриаса. Въобще и в последно време се говори, че COVID е една системна болест. Много неща казахте. Нека да поясним само, кои са преките влияния, преките ефекти, които могат да се отразят негативно на мозъка и на нервната система от COVID-19. Вие споменахте загуба на вкус и обвинение. Това ли е най-лекият ефект, който това се е проявява е най при най-голяма част от хората? Но в следващите моменти това е а, промяната на, а, промяна, на силното главоболие, което абсолютно почти на 90% от болници оплакват много силно главоболие. Това е дразнение на менингите и то е съпроводено и с вдигането и на температура, по перманентното вдигане, защото температурата се вдига в сутрешни часове, после намалява, вече в вечерно време пак се покачва. Така че има една игра на температурата, главоболието, общата отпадналост, и синдрома на хроничната умора, обаче той е вече в така нареченият пост-ковиден период или пост-ковидния синдром се си характеризира основно с тази хронична умора и главоболие. Много често чувам, че хората, които страдат от такова главоболие, особено в първите дни, когато знаят, че са инфектирани с COVID-19 казват, че не нищо знаят, не им помага. Да и много и не знаят и много пъти, ето сега, а, вчера и ден имах пациенти, които се започват само с главоболие и ги накарах да се направят тестове, оказаха, че са положителни и започват само с едно много силно неповляващо се си главоболие да. от никакви нестероидни, никакви аналгетици, които са на пазара. Така, а различава ли се с нещо това главоболие от главоболието, когато, например, сме уморени? което също се Иначе, че по принцип, често. това е едно дифузно главоболие, много силно, разтягащо, разпъващо, пулсиращо, с различна характеристика. Нали? При някои заболявания ние знаем и точно вида на главоболието. Какво е? Почваме да си мислим. Нали? Мерим кръвно налягане, виждаме, че е високо. Главоболие при високо кръвно налягане, главоболие при някаква а, съдов процес в мозъка. Така че тук е едно такова а, главоболие, което е много неприятно, дифузно, разпъващо, започва от а, шията, но пак казвам, че всичко е индивидуално. Знаете, че често се правят паралели между COVID-19 и така наречената испанска болест. По време на тогавашната пандемия много от преболедувалите, такива са данните, за които четох, да. докато се подготвях за разговора, са развили болест на Паркинсон. So. Възможно ли е да се случи и в сегашната ситуация? Да. Значи, и, и Испанската болест, която започва в края на Първата световна война и в България пристига през месец май 1918 година, а, тогава, тогава много от населението на България след а, върлува тогава коременти в върлува холера и имаме много голяма заболеваемост, но смъртността е изключително висока. 80 000 души умират по време на испанската болест, испанския грип, който а, протича също в три фази. А, наистина тогава данните, които трябва да кажа, че медицината е била сравнително слабо развита в България. През една година преди той, 1917 година, се създава медицинския факултет към Софийския университет и почти сме нямали подготвени вирусолози, епидемиолози, микробиолози, които нали, да се занимават с тази болест тогава. Викат на помощ руски професори, руски учени които, и лекари, които започват нали, да, да ликуват и се установява тогава, че година, година и нещо се, след приболедоването, се, се повишава тази заболяемост от болестта на Паркинсон, както споменахте, освен това развитието и на дементни прояви и а, развитието на болестта на Алцхаймер. Също свързват а, тази, повишаването на тази заболеваемост към тези болести с испанският вирус. Тогава Балканите са били много поразени от този вирус, не както сега. Най-страда Сърбия по това време 4,2% от населението загиват, а в Гърция загиват 2,5% от тази болест. Ние сравнително пак добре и да, 2,2% от населението загива, но тоя ви казах тогава, от умората, от смесване с другите заболявания. И тогава се въвежда като единствена противоепидемична мярка карантината. За първи път тогава се говори за карантина, за изолиране, който има някакви данни за някаква така болест, с, а, с хрема, с кашлица, с общни разположения, да бъде изолиран, защото се явява източник на зараста и тя продължава да се разпространява. Затова се правят толкова много паралели с коронавируса днес. Може ли да има такива ефекти и от COVID-19? Най-вероятно ще има такива ефекти. Все още сме в много начален етап на а, специално на уврежданията на нервната система в този след ковиден период, но тъй като виждаме, че страшно много пациенти още и по време на острия COVID или на дъл, и след това на този, които боледува така наречения дълъг COVID, се оплакват от промени в когницията. Значи когницията, това са мисленето, паметта, вниманието, включва и емоциите, защото при понижено емоционално състояние се влияе на паметта по-трудно ни идват думите, по-трудно разсъждаваме и така нататък тези неща в момента се наблюдават. Даже наскоро четах, че една психоложка от, не мога да кажа името Забрави, която е боледувала от Иван Рилски, която е боледувала от COVID, наблюдава върху себе си страшно много промени на когницията. Нарушение на работната памет, нарушение на, на краткосрочната памет. И това по време на боледуването, като след това постепенно а, нещата се изчистват. Казвам за когницията, което в момента е много типично, защото промените в когницията във времето могат да се развият и като да развият дементния синдром и да доведат до развитие на Алцхаймер. А що се касае за развитие на Паркинсонов синдром или в последствие Паркинсонова болест, самия вирус уврежда Едни базални ядра в мозъка, които а, могат да доведат до развитие на такива екстрапирамидни синдроми. Така че а, това са предположения, но все още науката е на а, много ранен етап, за да ги докажем тези работи. За да излезем с някакви съобщения, ние трябва да имаме а, разработени проучвания, които да имат определен брой пациенти, сравнени с контроли, изисква се време, изисква се наблюдение и така нататък. Ако мога да ви допълня, в Германия са правени тестове за интелигентност да. на хора, например, които са прекарали Не само за интелигентност, всичките когнитивни тестове са правени. Да. Не само за интелигентност. И се установява, че хора прекарали скоро COVID-19, да. имат много по-низки резултати. резултати на, да, IQ-то е намалено при много хора, но радостното е, че след това се възстановяват. След това, а, примерно 3-4 месеца след това, те се възстановяват. Да, примерно много интелигентни хора и мои познати артисти се оплакват, че не могат да запомнят текстовете си. Нали? Те ни прекъснат, тяхната памет е настроена да запомнят. А, се оказва, че след COVID в ранния период, там 3-4 седмици след приболедуването, имат страхотни проблеми с запомнене на текстове. Засилва ли се тревожността сред хората? Да. Задълбочават ли се психичните разстройства? Другото, сред което, както споменах, това са емоциите. Много и променени. В началото, миналата година, при първото затваряне, страшно много, страшно много депресивни състояния, страшно много такива тревожни, които на фона на този тревожен фон хората правят и хипо и изпадат и в депресия. Много лабилни и другото, което и е паническите атаки. Панически много млади хора започнаха да правят панически атаки. Те са свързани не само с влиянието на вируса, но и самата обстановка, която се случи. Това затваряне, неходенето на работа, тази несигурност в бъдещето, много хора, знаете, останаха на улицата, бяха съкратени и така нататък. Всичко това е един комплекс от много такива фактори, които повлияха на психиката на хората и на фона на тая тревожност и на фона на тая хиподепресия те допълнително развиха и когнитивни увреждания. Тоест нарушим се вниманието, нарушим се паметовите функции и така нататък, така че страшно много поражение оказа. Имаш информация, че хората, които имат множествена склероза, могат да пострадат по-тежко от коронавируса. Това така ли? Не. Аз като един МС специалист, защото се занимавам основно с болни от множествена склероза, повече от 25 години, няма такива данни. Напротив, много малко болни се разболяха от коронавирус. И тези пък, които се разболяха, го прикараха много добре. Проблема беше там, защото повече от нашите болни са на включени на а, болест с модифицираща терапия, която включва както интерферони, така и други групи медикаменти, моноклонални антитела а, и други, които при нас беше важно дали по време на инфекцията и в зависимост от протичането на инфекцията ние да спрем или да продължим това лечение. А, в имунната каскада, която се Развива при контаминация с вируса и в последствие увреждане на нервната система. Първите антивирусни фактори, които се секретират, освен цитокините, за които на Лимасово се говори, така наречената цитокинова криза и хемокините, в голямо количество се отделят и интерферони от първи тип. Самите интерферони пазят нашия организъм от. Като първи фактор, нали, в, с борбата с вируса, а ние нашите пациенти ги ликуваме голяма част в първа линия с интерферони. Така че те допълнително тези, които са на интерфероново лечение, са защитени. Разбира се, болните, които са в по-тежко състояние с по-напреднал неврологичен дефицит, защото това е едно изключително разнообразно състоя... заболяване. Всеки болен болидува по неговия си начин. Няма два еднакви начина на протичане на заболяването. Формите са различни, но при тези вторично прогресиращи, въобще при прогресиращите форми, където неврологичният дефицит е много напреднал, а там имаме вече проблем и имаме една много голяма лампа светната, при която трябва да ги пазим изключително много тези, които са налегло, защото, защото при тях иммуният отговор не е добър. Те са възприемчиви и към други инфекции, така че вируса може да доведе до каскада пък от увреждания с допълнителни микроорганизми, увреждания на бъбреци, допълнително увреждания на белия дроп, така че оттам се притесняваме да не се задълбочат техните симптоми. Професор Генов, извън коронавирусната инфекция, кои са най-честите неврологични заболявания, от които страда българинат и които са опасни? И на първо място това са мощно съдовата болест. Дали са изхимични инсулти или са хеморагични инсулти. А, голяма е заболемостта, защото. При нас на преден план има много голям спектър от рискови фактори, които се подценяват и не се нито профилактират и в последствие не се лекуват. А това са артериалната хипертония, ритъмните нарушения, сърдечната недостатъчност, затластяването, обездвижването, хипокинезията, дислипидемията. И въобще това са едни много сериозни фактори, които голяма част от нашето население ги имат. Многи пренебрегват и, ни, и не се ликуват. Освен съдовата болест, другите са дегенеративната болест на мозъка, които включват, както споменахме, паркинсоновата болест, Алзхаймера, мястинията, мястиния гравис, множествената склероза и един куп други демиленизиращи процеси на на нервната система. Уврежданията на периферната нервна система ни са на заден план. Там са различните видове полиневропатии. Знаете, във всеки втори човек боледува от дискова болест. Това е също много разпространено забравяне. Особено сега по време на пандемията е изключително актуална. Престоя в дома, обездвижването, седенето цял ден пред компютъра или пред лаптопа в неправилна поза веднага се отключват такива болки в гърба, в кръста, в шията и в последствие се оказва, че е една напреднала дискова болест. Това са честите неврологични заболявания, които ние се срещаме в неврологичната практика. Подмладяват ли се неврологичните болести и по-конкретно инсултът? Да, инсултът се е подмладил от много време, повече от 20 години. И скемичните инсулти, както и кръвоизливите около 40-40 годишна възраст са много изразени. И пак казвам защо. Защото не а, се коригират тези рискови фактори. Дигаш кръвно, кай, а, няма нищо, няма страшно, не се спазва диета, а, не се а, нали, специално за здравословното хранене. Там може да се включат механизми на рационалното хранене, нали, как да се а, коригира храненето там, как да променим. Забравих да кажа, че диабета също. Диабета е един от сериозните рискови фактори за мозъчно-съдова болест. Митриглицеридите, както и раздвиженият а, а, химостазен профил. Това са неща, които а, затова е хубаво редовно на 6 месеца се правят профилактичните прегледи, които при личния лекар си са трудно достъпни, трудно се случват, особено в тая обстановка сега. Но повечето от големите фирми са сключили договор, където аз съм възхитен от това как подхождат към профилактичните прегледи, защото по време на такива прегледи ние откриваме страшно много рискови скрити фактори, които имат младите хора. Да е много важно да ги хваним на време и да започнем да правим профилактика. Дано българите се вслушват все повече във вас, лекарите, и наистина да обръщат внимание да налълsta, и overseas, да ходят на и Да, аз много съм доволен от má, لا, dominated. младите хора. Вслушва се в нашите съвети. Особено ако пък нещо така се случи рано, се стрескат и почват да се наблюдават, да се изследват и така. Разбира се, ни трябва да изпадаме в крайността, пък другата, непрекъснато да. да се изследваме за щяло и не щяло и въобще да изпадаме в хипохондрия, но трябва периодично да се правят такива профилактични прегледи. Много ви благодаря за това гостуване. Така завършваме и се надявам на нови срещи с вас в студиото на Хиоси Морнинг. Благодаря благодаря и ви желая хубав ден и на благодаря вас. Благодаря ви. Професор доктор Красимир Генов беше мой гост. След секунди продължавам. Останете с нас. Хиоти Морнинг продължавам. Останете с нас и в тази част, за да научите кои са уроците, които трябва да знае всеки мъж и свързани ли са те непременно с неговото порастване или житейски път. Моят гост е харизматичен шоумен, изпълнител, днес е в ролята на разказвач на истории. Ще говорим не само за историите в неговата нова книга обаче, а и за личните, които все още не са включени там. Представям ви, Ивотане. Здравейте и добре дошли. Да Здравейте, благодаря много. Радвам се, че съм при вас. Аз много благодаря, че сте при нас. Защото ще имаме възможност да говорим не само за тези 39 истории в книгата, която се казва «Урок за мъже» и която съвсем скоро излезе на пазара да, и всички да могат да я, дни да я намерят. Но ще започна с една друга история, за която е прочетох в постепенно интернет, да навлезем, нека да. постепенно да навлезем. От името на Редовен Данакоплатец. Какъвто да. сте вие? Да. Защо се наложи да преустановите дейността на собствената си фирма в периода на COVID, доколкото разбрах, всъщност ами, това дейност, се е случило? Моята дейност. Моя, моя бизнес е да събира много хора на да затворено пространство за конгреси, семинари, всякакви такива обучения, включително и за партита, и за. Имало при мен и телевизионни предавания. Това е моя бизнес, защото аз съм създава на а, зала. Не знам името дали мога да кажа. Можете. Съвсем близко е тук, Рейнбол Плаза до Токуда болница. И аз се менажирам вече 13-та година. И този бизнес просто умря. Той не, не, не маля, той преустанови пръст, се. Ние разполагахме с много голям технически и разполагам технически ресурс, място, сцена, единствената въртяща, повдигаща сцена в България. Там се представят всички абсолютно марки автомобили, новите модели си представят при нас. обучения, конгреси, семинари, всичко, Такова, научни семинари, всякаквото всякак, си помислите такова нещо, това е минало през, през, през мен, през залата. А за партията много, много събития непрекъснато. Аз около 3-4 събития на седмица съм имал в нормално време. Сега 4 събития се случиха за една година. И то септември месец миналата година. И това беше те на 30, на 50%, което е невъзможно. А, за съжаление, екипа, който обслужваше. Кухнята, тъй като нямахме и затворен цикъл кухня на ден, има и обедно там в ресторанта, в лоето на залата, се хранаха около 200-250 човека. Това нещо приключи. Продължихме да храним, представете си, такава голяма кухня, която може да направи коктейл за 700 800 000 човека. Трябва, трябваше да, да храни 50 човека само на ден. Така се случваше. И декември месец това приключи. Всичко се затвори, всичко приключи съкратени се хората, моя екип, техническия горе-долу, мога да го запазва, тъй да като те работите на друго място, работите в телевизии и общо взето те са много, много скъпи хора. С тях продължаваме да, да действаме, смисъл така да действаме, няма какво да действаме. Има, имаше ли някакви отзиви след това писмо, което може да бъде открито в интернет? Общо взето да, да бъде прочетен от всеки. Общо взето, потъп, не по рамото от колеги, съпричастност, да, разбиране. Имаше и нормалното. обвиняваха ме, че аз мога да кажа, че съм един от хората, които си плащат данъците на 100%. Мога да ви кажа, че моето ЕОД, което има голям екип, плаща данък, аз съм се уверил, колкото плащат някои петзвестни хотели в България крайна сметка, какво се случи с артистите? Имаше едни такива, които написаха отворено писмо, които поискаха обещетение от държавата, други пък, които не бяха съвсем в синхрон с тези искания. Има, да, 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 ние има разединяване. Раздали, да, в, да в ние, Това е при нас, че въпреки, че има слоган на Народно събрание и Съединението прави силата, ние като че ли нашите предци, аз скоро имах и такъв пост, а, нашите преци са ни дали тази повеля, че трябва да се объединяваме, но ние не ги слушаме. Аз дори, да шега, съм предлагал, че на Народно събрание, вместо Съединението прави силата, трябва да напишем тук така, майната му, че, то просто човек му писва. Даде, обаче, специално във вашия бранш ще е това или насякъде, защото може би най-много си личи, когато артистите, понеже те винаги са най-цветни, така понякога разбира се и по-гласовити от останалите, Мислите ли, че това, което се даде е достатъчно? Още как трябваше То, да реагират институциите? Да няма ресурс в държавата. Вижте, тук тя може и да има, но парите не се разпределят в България много отдавна, както трябва от данъци, от приходи, от економически приходи, инвестиции чужди, нещата изтичат. Изтичат като пясък между пръстите. Това е това, което е много страшно и характерно за България. България има ресурс. Голямо заблуждение. Нас ни опитомяват с това нещо, че България е малка и бедна държава. Нито сме толкова малка, нито сме бедна държава. Но така сме свикнали да не надигаме много глава. А да вие не рискайте много, защото България, видите ли, е малка и бедна страна. Не е така. Не е така. Има, е, убеден съм, че този нисък стандарт, който се държи в страната, това умишлено се прави. Умишлено се прави. Това е картел. Това е споразумение между всички по политическите е, хората, които ни ръководят държавата и бизнес работодателите. Това е със 100% съм убеден. Държи се на умишлено нисък стандарт на живот. При мен имаше, гостуваше един много... Голям бизнесмен, който е в: мисля, че в вестицата на Форбс. И така имаше едно събитие, което беше. Това преди няколко години, преди Covid да беше, разбира се, преди ковида, 2018 или 2019, сега се сещам просто, бяха го поканили за, за лектор. Имаше най-големите работодатели в България. И той буквално ги смачка. Точно това им каза. Вие не умеете да уважавате хората, които работят с вас. Вие наричате, че те работят за вас. Те работят за себе си, но работите заедно. Уважавайте като казвате, като наричате това нещо работи с мен, а не за мен. Първо, а, вие много бързо се разделяте с вашите, а, вашите кадри. Само някой да поиска малко увеличение на заплатата. О, не, това ще ако си намери отиви, аз ще намеря друг човек. И какво се случва, той казва? Идва новия човек, изпускате стадия, който 5-6 години е във, вашата, във вашата фирма работи. Идва нов човек, който ви иска повече пари от тония, колкото иска увеличение. Давате му, той не е в част въобще, вие губите от това нещо. Вие сте губищи, затова вие това не можете да проумеете. Вие умислено държите на ниски ставка за платите на хората ви. По отношение на мерките, както здравни, така и економически. Сега економическите ясно, че не са достатъчно, няма как да са, но не е ли труден и балансът между едните и другите? Много е трудно. Много е трудно, но за това има хора, които се бият гради, че да разбират това нещо. Аз не разбирам. Аз си разбирам от моята работа. И има хора, които непрекъснато ни убеждават, че те знаят какво да направят. Вижте, опозицията. Винаги нашата опозиция в България. Знае, видиш ли как да се случат нещата, че България тръгне в правилна посока и всичко да е добре. Щом дойдат на власт, амнезия. Всичко тръгва и продължава по-старому. Този, този ни менталитет е много, много тежък. Много и да е започваме от начало. В началото винаги, на винаги всички, начало. които не са на, на власт, знаят как да управляват държавата. И като дойдат, почва да мириши на синхрон с книгата ви, с нейното заглавие, ще си научим ли урока? Ами, който иска да учи, учи. Аз съм разбрал вече, че а, и разбрах, че не трябва да уча хора, които не искат да се, да се научат. За каквото и да било. Може да бъде научен човек, който иска да бъде научен. Затова тази книга не е за всички. Аз не я препоръчам за за темерути, за хора, които кажат, че всичко знаят, че са, какво ще ми каже, какъв урок ще ми даде тоа, Не е за такива хора тази книга. Това е за хора, които искат да, да се научат. От всеки може, от всичко и от всеки може да се научиш. Аз съм се учил от всеки и от всичко. Учил съм се в живота дори от хората, които не харесвам и от тях най-много можеш да научиш. Но знаете ли, че когато човек започне да се вглежда в човек, който не му харесва, той разбира първо че защо по да не ми хареса този човек? Има хора, които аз съм казвал, е така, като ние сме българи, слагаме, че, а бе, мани го, той бе, той какво ще... Обаче, заглежда се в този човек. Защо не ми харесва, Колкото повече заглеждаш, толкова повече виждаш, че може да научиш от него. И в един момент установяваш, че този човек всъщност ти харесва. Предполагам, И... че имате доста повече истории. Защо точно 39 са в тази ами... книга? Първо, урок за мъже, самите, самата аудитория във Фейсбук така даде това заглавие, защото като публикувах така плахо първите неща есента, а, много хора отдолу писаха, това е страхотен урок за мъже, това е уникален урок за мъже. Ще го дам на, прочете си на ми, ще го дам на мъжа ми, ще дам на мъже сами ми казаха, браво Ивка, това е уникален урок за мъже. Второ, защо са? Защото тези, които започнах аз от година и нещо се така тръгнах, като ме провокира жена ми и моя, моя близка а, фотографа, на, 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 на която ми е съсед в Резово, тя от Бургас фотограф, да напише нещата, да напише книга с историите моите за живота. Вътре има много интересни неща. Уверявам ви, а, който е прочел, наистина, изненадата е много голяма. Има някои много интересни истории. Има да. да но защо са, вътре, да, защо са вътре. Защо са вътре? Започнах да излизат спомени. И аз тук съм разказал, защото исках да бъде всичко автентично. Аз съм разказвал без да си измислям. А, аз разказах историите, които. Спомена оживява в мен изключително ярко. И започвам да го нанасям на, да, го, да, го, да го написвам. Казвате обаче, че не е биографичен. Не. Нито съм писател аз. Аз съм разказвач на истории. Не мога да се. Веднага някой има напише една книга или нещо, да издаде нещо. Веднага писателя аз забранявам да му обиждат за писател, защото аз имам уважение към, към писателите. Uh, това е свещено нещо да с писател. Аз не съм толкова свещен и свят, за да съм нареча писател. Аз съм разказвател на разкази, на истории uh, и, и, пак uh, казвам, че да разказвам се вътре нещата, които излизат в мене като ярък спомен. Има неща, които оставих, които не тръгна спомена. Да, имам неща. Жена ми казва, що не написа Еди Ми не тръгва, бе. Не тръгва, не тръгва спомена. Той е интересна случката, обаче не тръгва ама сега ще издадеш урок за мъже две. Чакай сега. Още тя е издадена сега. Аз не мисля така. А, да живеем по-кратичко, по, по по-замига. По... В такова време живеем в момента, в което Човек, аз вече не спрях да си правя планове. Много интересно. В преди ме питат, кога ще ходиш на резони там имам къщичка. Не знам. То сега няма как да се правят планове. Миналата година изгарях почти цяло лято там. Сега не знам тази това лято какво ще Не си правя планове, за да не оставам разочарован. Тъй като се запознах с част от историите в книгата, какви чувства изпитва таксиметровия шофьор, когато попадне в случайната компания на Стефан Данаилов, Цветана Манева и, Явор Милуш. Ами тук е разказано опера в такси разказа, ти си го... Про... А, извинявай, вие сте го прочели, добре? Може на, си... на вас ти говоря, извинявай. Така, понеже ме му... предразположи много и се чувствам добре. А, се да, много мила и много човешки разговор проти, че може би с това си посолих да кажа ти. А, поправих се. М може разговор да продължи на ти. Ами, добре, на вас ти говоря. <си> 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 както дойде така. Как, на вас ти говоря, <си> на Нека да разкажем на зрителите малко по-подробно да, <си> <на> тази <си> история. Да, е. това <си> е един случай. Аз, аз... на мен е една от любимите. Кое? Тази история Те просто е една... ли? Е, е e. една, от любимите. Да, изключително. Ами, и мен ми хареса, защото той е много силен случай. И тук аз направих една от най-големите си грешки в живота. Не послушах мастера. Лека му, просветла му памет. Царство му небесно, Да, се занимава, да се занимава, ваш с актьорско майсторство. Да, дори той не може да мъжа да, после да ме накара да стана член на неговата партия. Много хора са опитвали да, ме, да в партиите, но аз съм безпартиен, непартиен, не ухаресвам партийността. Преди малко си говорихме тук с вашите прекрасни режисьори, <laughs> които аз познавам от много години и са много сладки хора. Поздравяваме ги. Да. <laughs> Uh, така че uh, това е една история, която наистина аз тогава учех точно. И карах такси. И може би беше единственото такси, така са ми казали преди. Те ми мислиха да му умен там шофьори. И слушам и към... опери, къа, ари, канцелети. И слушам и друго. Слушам класическа музика, но слушам и поп музика. Много аз не съм от тези хора, които изцяло класическа музика. Яко блъсках Pink Floyd, Dark Straight, White Snake, Rainbow и такива неща. Uh, но това беше много интересен случай. Викат ме на адрес, отиваме. Изведнъж отиват хората. Нормално, спрял съм, той разказано тук. И настанява се човекът до мен. И аз, голям мъж, и все пак не мога, в една ладичка тогава беше, лада четворка, настанява се. И аз, добро... Добро... добро, казвам ти, е така, тук ме стегна всичко. И Ст... сега трябва да шофираш. Стефан Данилов, разказал съм го. Това нещо. Не само, че го возих. Покани ме и в тях, и после въобще всичко е тук разказано. Това е такъв момент, който никога няма да забравя. Той ме а, даде ми така, един съвет, който аз не го послушах. Хората ще разберат какъв е съветът тук. Аз си признавам, че сбърках. Грешна посока поех за своето развитие. А, няма да отварям повече скобите, затварям ги, защото все пак трябва да се прочете. Ти си прочела, знаеш за какво става въпрос. Но ето един от уроците и си признавам, че тук сгреших. Аз съм от хората, които си признават грешките и винаги намирам сили да се извина. Винаги. Едно от, тук има вътре прозрения мои, в които в прозрения аз съм дал такива неща, които съм научил от моите предци. Едно от нещата, едни от нещата са най-важните. Човек никога да не забравя да благодари. Никога да не забравя да се извинява, когато е сгрешил. Когато забележи някаква промяна в някой, може би тя се дължи на нещо недоразбрано, нещо да изказва, някаква обида, тогава човек трябва да намери сили да разбере или да се извини, дори да не се чувства виновен. А има ли урок, който всеки мъж трябва да научи? Дори и късно да е. Ами те, те са много тук, всеки да се избере. Първо, за това, че много мъже смятат за голяма мъжкарщина да се хвалиш. A, колко си изпил, колко си изял и колко си. Да. Това не е мъжко, това е просташко. Аз се радвам, че в моето обкръжение такива мъже нямам. Винаги съм избягвал от това нещо. Много е грозно. А, изпихме се. Изпихме и колко си. Това не е мъжко. Просто нивото на хората зависи от тях самите и от това как са израстани. Друго нещо, което е отношението към жените. Да се хвалиш ти, че си шиднал един шамарна жена, че си я влачил за косата, това не е мъжко. Уважението е на първо място. Мъжа трябва да, да е човек уважителен. Човек с а, уважение към хората около себе си, към жените, да, това уважение да е непрекъснато, не само 8 март, не само цветенце. Тогава аз, например, 8 март на жена ми, не поднасям цветят, правя го през друго време. Чистата и празника, разбира се, но тя знае, че носи март от мене, най-много на зембилче да получи. Тя обича зембилчета тогава, нали, излиза зембилчетата. Но през останалото време аз обичам да поднасям цветя без повод. Като изненада. Като изненада. А, уважението към а, към жената е много важно нещо. Много, много... Мъжете не могат да разберат, че а, колкото повече ти а, не криеш обичата си и отношението към една жена, толкова повече тя ти връща. Защото похвалата и въобще похвалата живота е като русата. Ако похвалиш една жена, това е като русата на цветето. Така, така жената се чувства. Както русата действа на цветето. Похвали жената. А, кажи, че обичаш. Защото банкова сметка от уважение, от обич, от похвали не можеш да отвориш никъде, освен в сърцето на жената до теб. Трябва е жената да си спечели уважението. Да си спечели уважението. Не, това вече зависи каква, как, каква жена човек се насочва. И тук е много тънката разлика всеки да намери собствената си половинка. Много е трудно, защото много хора и мъже, включително бъркаме мъжете, гона с любовта, с любването. Тук има една част, която съм нарекал мъже в рекламен блок и там вътре разказвам точно за това, което много мъже правят. Казват жените, че има жени го правят. Добре, окей, из нас говоря за мъжете да се представят за такива, които не са, когато искат да спечелят една жена, да я е свалят, както казваме ние. И тогава голям цирк. Аз съм виждал мои познати за щастие неприятели, приятели, които стават на маймуни се правят, само и само да впечатля жена. И той достатъчно е там да я е впечатли, да я е свали. Като мина малко време, вече маските падат и друго пада и нещата лъсва истината. И много хора така се разочароват. Много хора, много семейства така се разбили. Жената пък си казва, мъжът ще се промени, той ще се промени. Не, не се променят. Има хора, които не се променят. Нямат потенциал. Още нещо за книгата. Какво е морето за теб и конкретно Резово? Морето, Резово за мен е, там е моята душичка, там е сърцето на мен. Е сега един мой приятел в Резово има рожден ден днес, ще трябва му се обада веднага. Батежоро, който много ми помогна, когато съграждах къщата, като правих всичко там преди години. А, чувствам се изключително там. Аз а, имам си моето местенце, някаква енергия, мой, моя си така тунел с космоса. И се чувствам добре. Имам си едно място, което наричам църква моя. Това е на брега на морето, но под мене точно е. Морето се вижда от нас. Една пейка на братан пейка, така казвам, един съсед е направи на брега Горна скала. Там сядам дори с китарата си хода. Написах една песен за морето, скоро ще, ще, ще така, за себе, с удоволствие. Много е красива, мое море. Буквално, Uh, преди две седмици така си я създадох и мисля да си я направя за удоволствие и така... Пред кого пееш, пред кого свириш? А, пред кого да пея сега? <laughs> В фейсбук пискам, пускам нещо. Пред кого да пееш да свириш сега? Нещо. Има разни неща. Аз сега това, което направих а, съвсем случайно е един формат за Evergreen домашно парти. А, канят ме на някои места вече стана с китара и с, дори с малка апаратура, която аз си правя в затворен кръг. 10-12 човека на гости, празнуваме с китарата, български песни, красиви, хубави, незабравими песни, евробини световни, а, хумор, права, вицови и така нататък. Така че се получават такива неща. Урок за мъже за всички зрители, които искат, могат вече да я намерят по книжарните. Да, тяре. да, има и онлайн на Показах Милена Показахме я на зрителите, не искам обаче да ни остане минутка и за нещо друго. Uh -huh. Ти си редовен кръводарител, да. вече години наред. Сега Правиш ли го все още в времето на... Го преди две седмици От последно. От години дарявам кръв в военна болница. Ами първо така се случи преди години, че дадох кръв, който трябваше бързо да се реагира за човек. И тогава разбрах, че това има смисъл, защото тогава видях как човека наистина да беше спасен. И аз дадах ясна представа, че трябва, който може, не всеки може да дава кръв. И го правя. Аз съм дал литри кръв, литри, литри. Дори скоро ми смятаха там в военна болница колко литра съм дарил. Това са много литри. Кръв съм дарил вече и мисля, че така давам възможност някой да продължи своя живот, да е близ с близките си, да е с тях. Аз поддържам здравето си, защото живея много съобразно, а, с храна, с спорт, непрекъснато съм в планините, живея до гората а, и морето е, както каза, плувам, тенис играя, колело карам, не се спирам. Навършам 55 години след а, няколко дни. Излежам с половин час по-млад, което за мен е. С малко повече. С малко повече половин час. Окей, аз си казвам с половин час по-млад. <рълени> Защо е необходимо да има повече кръводарители? И то редовни кръводарители в България. Мислиш ли, че има такива хора? Ами аз чувам, че именно съм малко, но знаете ли, че и греши много системата. Защото няма нито един кръводарител от нас, няма карта, да речем стикер е на колата. Да. Аз дарих, направи го и ти. Разбираш ли? А, това е някаква мотивация. Стима, аз им казах, направете нещо, някаква карта, която човек да, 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 да има, че дарява редовно кръв. Някой път се случва, когато мой близък отива в болницата и те правят въпроса, ама така и така, мой близък е кръвородител. Не, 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 докато не дойдат да даряват кръв, няма да ви преливам. Умира и там и това е, което не е правилно. Защото ти можеш по този начин да заявиш картата, да, аз съм ваш кръвородител редовен, в момента има човек нужда. Аз съм дал преди един месец, не мога да дам сега кръв. Но аз съм дал. Така че този мой близък в момента има нужда от нея. И, и трябва да се измисли. Системата, ние не мислим тези неща. Казвам съм го и на където трябва. В болници казвам съм го на пиари, които от тях зависи. За сега резултат нулев, за съжаление. Много ми е приятно да си говорим, но за съжаление времето ни свърши. Надявам се. Сте, че, че, че като имаме... се така, ще се препръсте. Така, надявам казвам. се, че ще имаме нови възможности за срещи в студията. Да благодаря много още. Научете отчете уроците за мъже от Ивотане в новата му книга, ето която ви. можете да намерите. Показахме я на зрителите, ето я отново. Много благодаря и много успех на книгата пожелавам. Благодаря много, благодаря. Много. Не е да с това красиво име. Мерси. Ивотане беше мой гост. Да? Само да пожелая нещо. Здраве и късмет. Нека... безкорония Без корония и имунитет. Това е моят поздрав. Без корония, ви, да, ви... пожелавам и аз. Бъдете здрави, бъдете с нас следващия път и останете с програмата на Код Хелт. Довиждане!